Здравейте, в това видео ще ви показвам как си кадя кадриците и резултата на следващия ден. Като това ще бъде горе-долу 8 часа с стоене, 7-8 часа с стоене на колана. Трябва косата да ви е навлажнена, не малко, не много, средно. И да ви е разресена и започваме така. Стегнато. Така и надолу. Готови са и двете страни. Връзвам ги така отзад. И понеже усетих, че не е достатъчно навлажнено, ще мина с влажни ръце отгоре, просто ето така и малко тук. И ще е това за тази част от видеото. И вие ще ме видите на другата сутрин, когато ще покажа и самия резултат. Чао! Добро утро! Доста се е отхлабил колана, така че нека да видим резултата. Махам първо ластиците. И после самия колан. Ето така изглежда и има нужда от малко сресване, така че се връщаме след сресването. Готови сме. Като това, което искам да кажа е, че отзад не се накадря толкова косата, даже бих казала въобще не се накадря. Но аз съм общо взето доволна от този резултат. И е това за това видео, така че чао!